С скътника ли? Абе, мале, как се е заковал човек? Добре. Двойно си беше зашил устата. Красива е, много красива, да. Тия леспаците са много хубави. Къде е това улов? Гледай къде се качи. Трябва да видим тази жълта паричица. Ако не знаете, що скачате, заради това скачате. Да се чистят разните въшки по тях. Мале, това много хубав, много красив. Ами, ако ти даде да се снима с него. Ако ми даде да се снимаме с него, ще е добре. Но като го знам какво. Чакай да изкарам моя. Като ги знам какви са, като го обърнем ще поводее. Ама. Това ще дойде добър, бе. Това ще е добре. Ето е. Боец. Ай, стига толкова. Айде, водата, че трябва да събираме. Че докато събираме, ще стане други да. Тия дядо ще ни се сърдат. Разцепихме ги. От смех излизи и се смее, вика. Ха-ха-ха. Къде е оня Кривинския да ви накаже? Кривинския съм го мотвал. Айде, чао. Що си ми оттам момчето? Много му знам остата, човек. Той си бъзък чепи, чо. Рума. Това всеко нещо има граници. Айде. Един хенгър долу. Телевизора. Замина. Ще лепи тази вечер. Къде е това? Богров. Айде, че трябва да събираме. Само ние